Предстои Кюстендилската болница да започне извършването на дейността инвазивна кардиология. Това съобщи директорът на здравното заведение доктор Александър Величков след среща с републиканския специалист по инвазивна кардиология доцент Божидар Финков и с директора на университетската болница Света Ана доктор Славчо Близнаков, които днес бяха в здравното заведение в Кюстендил. Двамата специалисти са се запознали на място с извършените инвестиции за започването на новата дейност и са обсъдили бъдещото сътрудничество. Много така добър апарат разполага от болницата, съвременен, добре оборудвани зали. Разбира се, трябва да се оживи тая дейност. Надявам се, след получаване на лиценз и извършване на някои съвсем дребни довършителни работи, дейността да стартира. И ние с голямо удоволствие от мое име и от името на доктор Близнаков да помогнем с обучението на кадрите в началото, поне в началото, след това те ще се тръгнат сами, както и за една подкрепа от страна на кардиохирургия при определена категория болни. Разрешителното за дейност на инвазивната кардиология зависи от министъра на здравеопазването. Надяваме се то да стане в най-скоро време реалност, тъй като при посещението на министъра в болницата преди 2 месеца той самия изказа положително становище и даването на такова разрешение, след което следва договор с здравноосигурителната каса и ако е и такъв на лице, най-ранният срок е 1 февруари следващата година. Университетската болница Света Ана застава с всички свои консултанти и специалисти за дейността на Кюстендилската болница. Ние днес сключихме договор за сътрудничество, което означава, че пациентите могат да бъдат навигирани към различни нива и други специалисти, а в съответствие с насочването от страна на болницата в Кюстендил. Днес болницата в Кюстендил и университетската болница сключиха договор за бъдеща дейност.